Започва предаването Знание БГ от студиото във Варна. Добро утро! Варненската детско-юношеска опера с премиера на мюзикъла Магьосникът от Оз. Диригентът и главен художествен ръководител на творческия екип, както и главните герои, ще бъдат гости в нашето студио. Ето какво предстои да видим още днес в Знание БГ. Виртуални дни на Еразъм. Във Варненското училище Ангел Кънчев се срещнаха със свои партньори и представиха досегашната си работа по различни проекти. Как коронакризата и Брекзит се отразиха на намеренията на варненските ученици да продължат образованието си в чужбина? Консултантът Емил Петков, гост в студиото. Времената са смутни, трябва да са вкусни. Полина Петева и Десислава Димитрова от Варненската хуманитарна гимназия и проектът им Бабино внимание. За кратко се пренесохме в чудния свят на омагьосани гори, вещици, магьосници, желания, преодоляване на страхове, сбъдване на мечти с мюзикъла Магьосникът от Оз, представен от Държавната опера Варна и Варненската детско-юношеска опера към Общинския детски комплекс. Мюзикъл от Харолд Арлун, диригент Ганчо Ганчев, режисьор Костадин Бандутов. Добре дошли, казвам, на диригента на детско-юношеската опера Ганчо Ганчев, Ребека Райкова в ролята на Дороти, Кристина Костова в ролята на Злата вещица и тенекияният човек Николай Бояджиев са при нас. Здравейте, добро утро и много се радвам, че приехте нашата покана за гостуване в студиото ни. Това всъщност не е първото представяне на мюзикъла. Това е едно поредно представяне от детско-юношеската опера. С какво е обогатено този път, господин Ганчев? Добро утро и ни благодарим за вашата покана. Ами, при нас има едно такова интересно текучество. Нали, на 7-8-10 години се подменя екипа и ние имаме възможността да поставим по няколко пъти хубавите постановки. Естествено, Магьосника от Оз е една световна постановка, световен мюзикъл, който разбира се, че винаги ще има място на сцената. И така ние преценяваме според екипа, с който разполагаме в момента или децата, които участват, кой спектакъл е най-добре да поставим. Разбира се, винаги поставяме нови спектакли, но Магьосника от Оз в момента беше най-удачен за тази възраст, която в момента... Нека да видим сега една малка, кратка част от него. Много просто. Ще отида в някоя страна, където хората нямат грижи изобщо. И къде по-точно е тази твоя страна? Ами, не знам още, но един ден ще я намеря, обещавам ти. Дано, детето ми. И запомни, госпожичке, ще останеш тук, защото може да има ураган. Бъди спокойна, ще остана. Лелуе, какво има от другата страна на небесната дъга? Какво? Запитахте за небесната дъга. Тя сигурно води на някъде, в някоя прекрасна страна. О, не знам! Какви са тези фантазии? Що бори там ясновият мрака и над твоя доброщи дъжда? Както ви казах, Ребека е тук при нас. Тя изпълни ролята на Дороти в Магьосникът от Оз. Ребека, за теб беше ли предизвикателство тази роля? Ами, предизвикателство, може би да, защото ми е все пак първа главна роля. Но също много добре се сработваме с моите колеги. Да, всъщност това е една голяма формация. Господин Ганчев, от колко души се състои?
Детско-юношеската опера в момента? Между 90 и 100. Между 90 и 100 да. Младежи? Има преходни, да, младежи. Те са от 8 годишни до 19 активно, въпреки че участват и по-големи, когато са. Ни казваме при нас се влиза и не се излиза. Да, и поколения всъщност и поколения, минават да. През детско-юношеската. Имаме много родители, които са били в детската опера да. И сега техните деца са в детската опера. С поколения, традициите се да, приемат. Традициите са от наистина поколения. Вече 28 години. Мисля, че така е един достатъчен период, за да може да кажем имаме минало, което можем да разказваме. Николай също е от дълги години, от повече години в Варненската детско-юношеска опера. Как се работи в една такава формация с толкова много хора? Как се получават нещата и как се стиковате? За да видим това, което в момента върви на нашия екран. Състава се сменя, някои хора играят главни роли, след това порастват, махат се, други ги вземат. Идват нови. И така е. Работи се, добро е настроението в колектива. Да, лечи се, разбира се, че се създава такава обстановка. Изпитваш ли някакви страхове, когато излизаш на такава голяма сцена? Не. Защото притеснението... всъщност това действително е една голяма сцена. Да, много е хубаво, че може би много от тях не го осъзнават, че всъщност това е голямата сцена, това е истинската сцена. Радваме се, че сме в такова сътрудничество с Държавна опера Варна и всъщност ние ползваме всички абсолютно условия, които ползват професионалните спектакли. Имаме си технически персонал, ни обслужва, оркестъра на Държавна опера свири. Разбира се, когато има ученици, които могат да влязат в оркестъра, също влизат от музикалното училище. Но целият екип, помощник режисьор, целият екип абсолютно си работи с нас, така както си работят с една голяма постановка на Турандот и на други оперни спектакли. Познават ни много добре и си знаят. Те също имат умения създадени в тях, знаят какво да правят в операта, може би за това ни се доверяват. И така. Николай, изпитваш ли страхове преди да излезеш? На сцената не трябва да има страхове. Страховете ги оставаш зад тях. На сцената трябва да си уверен, защото ако мислиш какво можеш да сбъркаш, ти ще го сбъркаш. Това е. Иначе страх на сцената не трябва да има. Кристина Костова в ролята на Злата вещица. Настева. Обръка се. Сега, кажи ни, и ти също от доста години си в детско-юношеската опера. Какво всъщност представлява за тебе участието на една такава сцена и, да кажем, незабравими моменти и спомени, които са свързани с тези участия? Да, за мен... Предполагам, не са един или два, защото вие имате изключително много поставени постановки на сцената, така има е, реализирани не само мюзикали, но предимно мюзикали. Да, значи за мен да участвам на тази сцена и във всеки един мюзикъл, където имам съвсем различна роля, това е все едно да изживявам различен живот всеки път. И когато изляза на сцената, никой не ме познава като Кристина, освен близките ми естествено, които гледат, а те ме виждат като точно този образ, който аз се опитвам да представя и да ги накарам да повярвам, че това не съм аз, Кристина, а примерно вещицата. Аз съм страшна, подла и всъщност много ми харесва и развивам се в операта, в детската опера и всъщност постоянно се превъзмогвам страховете си и да. Добре, какво те вдъхновява на сцената? Вдъхновяваме, че... Освен тези образи и превъплъщението в съвсем друга явно роля. От това, което си в живота. Да. Партньорството ми с всеки един в операта, музиката, танците, въобще възможността да творя на тази сцена, това ме кара и ме вдъхновява да продължавам да го правя и да внасям тази магия в сърцата на всеки зрител.
Какво е да работиш с такива млади хора толкова много години? Детско-юношеската опера е създадена през 1993 година, нали така? Не бъркам. Да, тази формация, 93-та детска опера във Варна е имало от 80-те години още, нали? Когато да. Георги Занев създаде. Всъщност ние сме последователи. Тя прекъсва да съществува, когато той заминава за Австрия. И 5-6 години няма такъв състав, 8 години. И всъщност ние възстановихме с съпругата ми, Меглена Шишева, и с тогава Елица Костова, която в момента не е в страната. Така началото започна и постепенно създадохме екипа. Но какво е да работиш с такива младежи? Чувстваш се винаги млад. Нали? Докато винаги е млад. Това винаги това се усеща. Това е удоволствие и всъщност много често ние се усмихваме, като казваме, сега всички деца мислят, че им даваме страшно много, но те не се задават въпроса колко те дават на нас. Нали? Сега позволявам си, ние сме постоянно заедно, позволявам си да го говоря пред тях. Всъщност те ни зареждат страшно много с енергия и може би единственото, по което се личи, че така житейския опит и лекото побеляване вече, нали? Но духът винаги е млад. Тая разлика, но иначе духа ни остава винаги млад. Може би и ние за това се разбираме с тях, защото се държим като с равни. Никой от нас не се държи. Ние се ядосваме заедно с тях, както те се ядосват. Съжаляваме емоции с тях, радваме се с тях. Да. Преживявате всички всъщност, емоции. Всъщност, за да съществува такъв тип състав, понеже той не е професионален състав, трябва да има мотивация. Мотивацията е екипа. Мотивацията е колектива. Ние ходим навсякъде заедно. Много често, като свърши репетиция, хайде отиваме на пейка партия, отиваме на други места, нали, заедно. Създаваме се така и когато имаме творчески пътувания, още повече. Много често идват вкъщи на гости, остават се, родителите ни се доверяват, което е много важно. Като едно голямо семейство сте. Да. Да. Обаче сега времената са малко така по-различни и по-динамични. Особено от 13 март тази година. Как се стекоха обстоятелствата при вас и как въобще се провеждаха тези репетиции? И как успяхте да бъдете в кондиция и да поставите ето сега премиера на мюзикъла Магиосникът от Оз? Ами всъщност въпросът е интересен. Всички не е ясна темата, която съществува в момента с цялата тая пандемия, но ние, например, това лято не спряхме репетиции цяло лято. Как репетирахте? Друг път правим почивка лятото много често, но тази година след март месец преминахме онлайн. Започнахме с файлове си, изпращаме, учим се, ние подготвяме и нов мюзикъл, който трябва да излезе. Нали? Кой все е пак, той? Или изненада това, ще бъде? Това ще бъде изненада, да, никога не казваме, преди да сме направили договори и така и нататък. Всичко да, да е трябва, сигурно. Авторски права. Нека да остане за сега в тайна, но ние си работим върху него, понеже Магиосника вече беше пред сцена. Той, премиерата му трябваше да бъде на 13 март, когато ни затвориха. И директно продължихме онлайн, след това ни разрешиха да се съберем с по-малко хора, започваме по гласове, в големи зали, където има разстояние, не сме спрели работа и целият екип, който работи с децата, си продължи да си работи. Така че и сега в момента сме онлайн от понеделник. Да. И продължаваме вече. Вчера ли? Или вчера имахме среща. Ами... Разбрахме се какво ще правим и продължаваме. Да, радвам се, успех ви пожелавам. Надявам се действително да успеете и в онлайн среда да продължите с тези репетиции и да може да имаме възможност да виждаме такива хубави мюзикали, представени от тези прекрасни, млади благодарим ви, актьори и певци. В онлайн среда можем само да вършим някаква подготовка. Живото изкуство е живо изкуство. Нямаме ли сцената? Просто, но аз се надявам, че всички ще стигнем пак. Да. Да, благодаря ви. Успех още веднъж. Сега отиваме в Варненското трето основно училище Ангел Кънчев, което е сред предпочитаните в града. Една от причините със сигурност е активната работа по програми и проекти, която не спира и по време на сегашната извънредна обстановка. След срещата си с координаторите по двата предстоящи проекта на училището, днес ви представяме
учениците и преподавателите, които продължават работата си по проекта «Другите и ние между новите мостове». Втората среща на участниците бе продуктивна и емоционална, макар и през видеовръзка. Разговорът беше само част от програмата на училището за дните на Еразъм. Настояще, минало и бъдеще в работата по проекти представиха трима от участниците. Днес ви срещаме с тях. Елена, Борислав и Никол разказват за най-важното от проекта, с който училището влиза в програмите Еразъм. По него те са работили с ученици от Германия, Италия, Испания, Исландия, Гърция, Полша и Турция. Изложбата, която подготвихме, е посветена на първия проект на училището по програма Еразъм Плюс. Неговото име е Водата – европейска задача в глобален контекст. По време на всяка една среща научихме нещо ново, свързано с водата. Видяхме гейзера в Исландия. Разходихме се в дълбините на най-дълбокия вец в Германия. Посетихме най-красивите замъци в Полша и най-автентичните римски терми в Гърция. Озовахме се на сух остров в Испания и на италианска земя научихме как те могат да произвеждат електричество от вълните в морето. Ние посетихме метеорологичната станция във Варна, изучихме климатичните карти, запознахме се с капковото напояване в един красив, модерен градински център, обиколихме термалните извори около Варна и научихме, че България е втора в Европа след геотермални извори след Исландия. Най-ценното за нас са всички приятелства и моментите, които ни свързват. Ние сме сигурни, че ще се срещнем някой ден отново. За да се видят с новите си приятели, в училището идват и участниците в текущия проект «Другите и ние» между новите мостове. Някои от тях вече са гимназисти, но не могат да пропуснат срещата на участниците от Румъния, Гърция, Испания и Турция. За първи път общуването е дистанционно, но това не пречи на работата. Не по никакъв начин. Две мобилности бяха отложени. Едната беше в Испания, която се отложи, беше през април. А другата всъщност трябваше да се състои сега през ноември, която също се отлага. Всъщност проектът се удължава с една година. Нищо не се променя. Работата по такива проекти води до постигане на интеркултурност на всички равнища. Социално, етническо, културно и винаги е полезна за участниците. Когато посетят друга държава, запознават се с различната култура, срещат нови приятели, в същото време усъвършенстват езика, тъй като работният език по проекта е английски. Мога да кажа, че се справят отлично, на ниво са. Готвиме се предварително, естествено, преди всяка мобилност. Беше едно страхотно преживяване, в което ние имахме удоволствието да участваме. Обсъждахме доста нови, доста общи неща, например филми, различни интереси. Имахме и практикувахме нашите умения по-английски през цялото време и с някои от тях даже все още сме запазили контакт. Кое е най-важното, което трябва да знаят вашите връстници, които още не са работили, не са участвали в такива проекти, но биха искали? Не трябва да се притесняват. Като цяло проект е много забавен, много интересен, информативен и ще имат шанса всъщност да посетят много места и ще им бъде много забавно като цяло да представят и те в България. В момента в училище Ангел Кънчев се подготвят за новите си ангажименти. Участниците в проекта с грижа за световния океан ще сформират екобригади, ще чистят морския бряг, ще анализират замърсителите и ще предлагат варианти за намаляването им. А проектът «Енергия за Европа» ще учи децата да опазват и съхраняват енергоизточниците и да опознават връстниците си от различни държави. Продължаваме с темата образование и по-конкретно как коронакризата и Брекзит се отразиха на намеренията на варненските ученици да продължат обучението си в чужбина. Ще разберем от Емил Петков, консултант образование в чужбина. Добре дошли в нашето студио. Господин Петков, как се отрази коронакризата на намеренията на учениците да завършат, да продължат образованието си в чужбина? Здравейте, благодаря за поканата да гостувам в предаването. В интерес на истината, противно на очакванията ни,
все още има интерес за образованието в чужбина, дори и в времето, така първите месеци на пандемията. Проведохме така голям брой семинари, онлайн разбира се, и получавахме непрекъснато запитвания за възможностите за продължение на обучението навън. Към кои държави се насочват в момента? Вариантите са наистина много. Това, което мога да кажа, най-разпространено е и поради факта, че голям част от учениците знаят английски език, програмите в англоговорящите университети и съответно тези държави. През последните години, казвате, има сега голям интерес, но променя ли се бройката на желаещите да учат в чужбина? Сега наблюдава ли се някакъв спад? Има интерес, но само интерес ли е или бройката се запазва? Така, разбира се, в годините има промяна в бройката и то за конкретни държави, като например Великобритания, поради известните причини, но като цяло интереса е все още засилен. Има просто нюанси в някои от пазарите и държавите, с които работим. Какви са исканията на самите ученици? Всъщност те какво избират? Цена ли търсят? Каква е целта, нали, която търсят като обучение, като години, като реализация на професията? Кое е основното, което поставят като изискване към вас, примерно, да им съдействате, за да намерят подходящия университет? Прагматичен е избора. Много често идват с родителите си, които естествено се интересуват и вълнуват от това какви биха били, каква би била реализацията след завършване на това обучение. Също друг въпрос, не малък, е дали програмата се предлага на английски или на немски език, например, защото това са така основно предимно езиците, на които се търси обучение навън. Разбира се, възможността за стажове по време на наследването, възможността за достъп до така по-добра материална база в самите университети и партньорство с институции и организации, които не биха могли да получат тук и така. Има ли засилване на интереса към образованието в държави като Азия и Далечния изток сега в момента? Да, да. Това забелязваме напоследък. Работим с няколко японски университети, които проявяват изключително голям интерес към кандидати от България. Говорим за обучение, бакалавърски и магистърски програми изцяло на английски език, което всъщност е доста атрактивно за младежите и също така възможност за стипендии. Включително и от Варна имаме ученик с прият със стипендия, така че наистина това е една изключително добра възможност за желаещите да се учат на изток. А как ще се отрази и как се отразява това дистанционно и онлайн обучение на студентите в чужбина? Да, резонен въпрос. Действително от март месец насам обучението се случва в така наречената смесена среда, така че наистина образованието е изправено пред нови предизвикателства, но опитът ни показва, че дори студентите, които тази година започнаха обучение, всъщност заминаха и дали в кампуса, в сградата на университета или в общежитието, те всъщност успяват да провеждат процеса на обучение, да се случва. Дано да се случва. Благодаря ви за участието и надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Успех ви пожелавам. Завършваме с кулинарна тематика и връзката между по-възрастните с по-младото поколение. От фабриката за идеи през бабините гозби до идеите за собственото им бъдеще по този път вървят Полина Петева и Десислава Димитрова от Варненската хуманитарна гимназия. Интересите им са свързани с храната, традициите и връзката им с бъдещето, а коронакризата само забави работата им по проекта «Бабино внимание». Вижте защо според тях е важно всеки да си има баба и как те могат да ви помогнат, ако все пак нямате своя баба. Баба винаги има какво да ни каже. Тя знае всичко, каквото я попиташ. Това са открили Полина и Десислава, докато работили във фабриката за идеи. Сега развиват идеята си. Нашата цел беше младите хора да се свързват с бабите. И затова нашия проект се казва Бабино внимание, защото младите получават вниманието на баба
И ние искахме да свържем точно младото поколение с по-възрастните, за да може младото поколение да се научи на тайните гозби, на тайните в кухнята на баба. Идеята ни беше първоначално да могат хората, които нямат баби или по една или друга причина, да могат да отидат при, при някоя баба от някое село и да научат как се готви някоя традиция, обаче в последствие на обстоятелствата проектът ни стана за повече само за бабини гозби. И за това също как се отглеждат различни билки, зеленчуци, плодове също. В сайта ни също така имаше опция подкастът на една баба. Бяхме направили най-добрия козунак на една баба, като конкурс беше. Също така бяхме направили, отидохме на теренно проучване на фермерския пазар, където дадохме на малките дечица да отцветяват бурканчета с мед и който цвети най-хубавото бурканче получава мед. Да. Запазеното от нашите баби е нашето минало, но и нашето бъдеще. В това вярват двете момичета. Научихме наистина супер, супер много неща. Едно от най-важните е, че всъщност точно ние сме българи и трябва да запазим българското в нас. Най-важното може би да оценяваме труда на бабите и техните знания. И също, че в храната е не само храна, ами храната е любов и трябва да се прави с любов. Работата по проекта е променила и отношението им към пазаруването. Търсим повече домашното, като например домата да е, зеленчуците да са от някоя баба. Изключително много оценявам това, че в България имаме 4 сезона и това, че ние имаме изключително голямо разнообразие от сезонна храна и нашето семейство се опитва да пазаруваме именно от бабите. Провокирани от наученото, Полина и Десислава вече имат и личен опит с бабините гозби. Козунак. Аз се научих да правя ябълково сладко. 3 часа бърках на горещ огън. Да. Получи ли се? Да, получи се. Страшно вкусно стана с домашни ябълки, разбира се, от градината на баба. Също баница. Да. Много интересни неща научихме покрай проекта. Макар че Десислава ще завърши тази година хореографската паралелка на гимназията, погледът и вече е насочен към медицинския университет. Полина учи история и география, но в плановете й са включени дистанционно обучение в Съединените щати и работа у нас като специалист по храненето. Това ни научи нашия проект, че всъщност не трябва да се отказваме, ами трябва да работим до края. И че не е толкова трудно да основиш собствен бизнес и да го доразвиеш. Аз със сигурност искам да се развия в сферата на храненето и особено в здравословното хранене и точно базирано на локалната храна. Някакъв бизнес свързан с миналото, с традициите, с обичаите. Бабино внимание можете да намерите в социалните мрежи. Там можете да следите какво ново интересно ще открият Десислава и Полина, които обещаха през пролета да ни запознаят лично с някой от своите баби. Социалните мрежи може да следите всички нови и интересни теми в предаването Знания БГ. Екипът ни във Варна ви пожелава хубав и ползотворен ден!